Пилето се нарязва на парчета, фенера се запазва за бульон. Лука и лимона се нарязват на тънки шайби и се слагат при пилешкото месо. Прибавят се бульона и зехтина, овкусява се с бахара, сумака и смачкане на паста чесън. Разбърква се, покрива се и се оставя да се маринова за поне 2 часа. Месото се прехвърля в тава, заедно с маринатата и се поръсва с подправката за атар. Пече се 45 минути в загрята на 200 градуса фурна до златисто. Кедровите ядки се запържат в маслото. Питките се намазват с зехтин и се запичат от двете страни в загрята на 200 градуса фурна, докато се зачервят. Соса се приготвя, като магданоза се пасира с чесъна, тахана, лимоновия сок, сол на вкус и около 4 супени лъжици вода. Пилето се сервира върху хляба, поръсено с кедрови ядки и залято с сос.